Проследи халите. Съмнявам се. Добре. Можеш ли да четеш карта? Ага. Аз съм картограф. Ще изминем половината път днес и половината път утре, защото ти нямаш опит с преходите. Заповядай. Си. Ние сме ето тук. Искам да опънем лагера ето тук. 16 часа. Добре. Да тръгваме. Чакай! Загубих си панделката. Като хвърлиш борове иглички във въздуха, може да видиш на къде духа вятъра. На къде? Май няма значение. Важно е само да прикриваме следите си. Защо все използваш бинокъла? Помага ми да видя всичко близо, дори нещата да не са особено далеч. Преструвам се, че това е вълшебната ми сила. Звучи поетично. Стиховете не винаги имат рима, те просто трябва да са творчески. Каква искаш да станеш, когато пораснеш? Не знам. Може би искам да преживявам приключения, а не да стоя на едно място. А ти? И аз искам да съм авантюрист, а не да зациклям. Както и да е, не можем да предричаме бъдещето. Така е. Има вероятност да подмокне леглото. Имам предвид празността. Добре. Казвам го сам за всеки случай. Не искам да се почувстваш оскърбена. Няма, разбира се. Тази значка за какво е? Тази ли? Не е награда за постижения. Остана от майка ми. Не е за мъже, но не ме е грижа. Леля ти и чичо ти, още ли се сърдят, че толкова често имаш неприятности? Не мисля. Започнахме да се разбираме по-добре. Чувствам се като в истинско семейство. Не като твоето, но нещо подобно. Винаги съм искала да бъда сирак. Такива са повечето от любимите ми герои. Мисля, че вашия живот е по-специален. Обичам те, но не знаеш за какво говориш. И аз те обичам.